Колеги, сега искам да поговоря тук за новите цветове на Salmo Hornet 9 см. Вчера пристигна. Така го отворим сега. Now the Korean answer. Уникален свят. Хорната гази от 3,50 до 5 метра. Това се води цвят плове, клон, пърч. Приготвил съм тук 3 цвята. Топ бияч и засон. Преди 4-5 години се отрепах да влача на студен кладенец, смених 40 воблера, никакъв успех. Един приятел по телефона ми се обади и ми каза, слагай тоя цвят, задна пръчка, 15-20 метра в дирията на мотора. За 25 минути този цвят ми изкара 3 сома. Уникален цвят, препоръчвам. Това новия вече съм ви казал, това е ОВ Red Hat. Ето го. Убийц на сомове вече има, както казах, много тъй изкарани риби. Тук съм ви подготвил още един. Нехалко, сърце е 125-ца, също добър ловец на бели и на сомове. Тази шарка доста е интересна, много е, хваща бели и сомове. Това също съм и да покавал. Хваща много добре и бели сомове. И това е вече този новия цвят, който е просто трепач. Оранжевото, не знам защо така, но много добре работи за слон. Както за слон, така и за бели. Еми, това е, колеги, аз съм Wolfish. Yeah, gang.